Здравейте! При споменаване на аржентинско танго, моментално в съзнанието ми изникват картини от танците, изпълнени във филмите «Усещане за жена» с Ал Пачино и «Истински лъжи» с Арнолд Шварценегер. Предполагам, че не само за мен, но и за мнозина от вас, първата асоциация за танго е страст и любов. Днес в студиото на Часът на зрителите на гости са ни създателя на танго студио Ла Кон Танго Ивайло Александров и неговата партньорка Габриела Панчева. Ивайло е театрален режисьор и доктор по семиотика, а Габриела е архитект. Но и двамата са обединени от любовта си към танца и страстта на аржентинското танго. Здравейте и добре дошли! Здравейте, добре заварени! Откъде тази любов към тангото? Страстта се появи първо към музиката. Това е съвсем нормално. Аз съм страстен меломан, почитател на класическата музика, на хубавия джаз. И така в годините се появи една страст към музиката в танго. Впоследствие се появи и страстта към танца. Тя е пряко свързана с театъра. Няма как да не бъде свързана с театъра. Просто живота ми е минал в театъра. И всъщност след един спектакъл, който правих, и където използвах хореографски елементи от тангото, така се роди и желанието ми лично да го овладея, да го доведа до съвършенство, за да мога да използвам така и хореографското богатство на танго в бъдещите театрални продукции. Така в годините се появи и Ла Кон Танго, появи се нашата сценична дейност, появи се всичко свързано с танго около нас. Обиколките и света, участието ми в световното първенство по танго и така. Добре, Габриела, аз четох едно ваше интервю, в което споделяте, че вашата любов към тангото е дошло от филма «Усещане за жена». Но колко време ви отне, за да стигнете до истинската част на танца и всъщност освояването на танца, на философията, освен това? Първо, любовта към танго, най-вече наистина от филмите, се породи в мен. И тъй като във филмите е много впечатлително и много бравурно танго. Грабващо, да. Винаги исках да го науча. Всъщност се оказа, че танго не е въобще лесно. Иска години практика, години отдаване и любов към танца. Около 7 години. Да, 7 години. Около 7 години и доста активна практика. Стигнали ли сте до съвършенство или продължавате да се учите? Винаги човек се учи. С годините и с практиката навлиза все по-дълбоко и по-дълбоко всъщност. Това е безкрайен океан. И хубавото е, че не стигаш едно ниво и оттам нататък да преставаш да се учиш. Напротив, цял живот се учи човек. Ивайло, защо така се замислихте? Много високо ниво сме, много високо. Наистина сме на световно ниво, буквално смисъл на думата, но чак да достигнем съвършенство много трудно. Танго наистина е безкрайен празник. Не просто океан, буквално смисъл на думата безкрайен празник. Няма крайен лимит, няма крайна граница. Можеш да го развиеш до безкрайност. Особено след като става въпрос и за интерпретация на самия танц, че всеки може да добавя своя интерпретация на танца, доколкото разбирам аз от самата философия на танго-танца, това означава, че имате безкрайно време и възможности да усъвършенствате нещо, което е ваш стил. Така ли е? Безкрайно време е много сигурно казано. Защо? Безкрайно време нямаме. Напротив, ежедневието ни е доста натоварено, но се опитваме всеки един отделен миг да го посвещаваме на танго. Колко често танцувате тогава? Всеки ден. Всеки ден. Колко време на ден? Различно, зависи от това с какво време разполагаме. Първо, всеки ден сме или в залата, или в студиото с нашите ученици. Много често имаме сценични изяви. Това е част от нашата дейност. Не просто преподаватели и инструктори по танго. Ние имаме доста активна сценична дейност. Така че понякога се случва по 5, по 6 часа. Зависи какво събитие ни предстои. Понякога репетициите отнемат дни наред. Случвало се да репетираме месеци наред за дадени събития. Зависи какво трябва да правим. Да. Добре, разкажете ми за създаването на самия клуб. Създаването на самия клуб се появи много спонтанно.
Никога не съм имал идеята да създавам клуб по танго. От колко време вече го има? Школа. Ами от 2005 година официално. Съществува Лаокон танго. Значи това са вече 8 години. 8 години, в които обучаваме хора, които желаят по някакъв начин да се съприкоснат. Има ли някаква група конкретна, която е по-заинтересована от изучаването на този танц? Има ли някакъв таргет, така да се каже, или са различни възрасти? Не, това е един от феномените на танго. Той не зависи нито от възрастови ограничения, нито от полови ограничения. Има ограничения. Какви? Ограниченията, че трябва при вас да идват хора, които са двойка, изградена двойка, партньори. Тоест, те са партньори в живота? Не е задължително. Това е субективно ограничение. Това е субективно ограничение. Поставили сме го единствено, за да бъдем от полза на обучаващите се. Поради проста причина, че ако човек дойде сам, не винаги би имал възможността да напълни цялото време на урока. Понякога се налага да изчаква. Това е ограничение наистина субективно. В едно ваше интервю прочетох едно изречение, което много ми хареса. Когато танцуваш танго, си вземи сърцето със себе си. Какво означава това? Няма как да танцуваш танго без да усещаш сензитивно нещата. Било то със съзнанието си, било то със сърцето си, най-вече със сърцето си. Понякога мисленето в танго пречи. По-добре се изчисти от цялата тази тежест на околния свят. Тоест, спри формално да мислиш, а усещай. Тоест, усещането е най-голямото богатство в танго. Поради тази причина, може би много често може да се забележи, че танцорите на танго танцуват с затворени очи. Да, изгледах доста видеа с аржентинско танго и направи ми впечатление, че всичките бяха дамите, по-голямата част от дамите бяха с затворени очи. Да, дори за дамите бихме могли да кажем, че е задължително, за да могат да усещат кавалера. Този танц се води изцяло от кавалера и до последно дамата не знае какво се случва на дансинга. Всичко е импровизация. Колко е дълъг пътя от любовта към тангото, към любовта между двама души в реалния живот, тъй като вие двамата сте и партньори в живота? Това за всеки е строго индивидуално. Танго учи на нещо друго. Учи да усещаш партньора и да го следваш. Тоест, не човек да бъде каквото реши той това да прави, а по-скоро да усеща другия и да се настройва спрямо него. Всъщност танго изключително много помага за изграждане на личността в самия живот, в реалния живот. Като подправка в реалния живот или като допълнение? По-скоро като какъвто си човек в танго, такъв си и в живота. Много е сходно. А къде е индивидуалността, когато вие сте съкупност от едно цяло? Хубавото на танца е, че въпреки, че двамата са едно цяло, всеки индивидуален. Кавалера прави всичко, за да изяви дамата, а дамата му помага чрез като го следва. Да. Допълваш се, преливаш се в друг. Буквално както се случват нещата в живота, в природата. Разкажете ми за вашите международни участия. Знам, че сте имали 4-месечен престой в Аржентина, за да се подготвите за световното първенство в Корея. Това ли беше единствената причина, поради която заминахте там? Не. Категорично не. Просто обединихме нещата. Единствената причина е да се съприкоснувим с танго. Да се потопиме така в оригиналната среда. В крайна сметка танго се е появило в Буенос Айрес и в Монтевидео. Ще пускам малко снимки от самия танц, докато ми разказвате. Да. С голямо удоволствие. Някакси натуралната среда в Буенос Айрес по друг начин ти говори за танго. Когато си отрасъл в една друга културна ситуация, е много трудно да усетиш тази култура. Много трудно да разбереш тази култура. За тебе звучи единствено танца, единствено страстта, единствено любовта, но тази култура не е само страст и любов. Тази култура има много мъка, има много тъга в нея. Тази култура има много натурално страдание, ако мога така да се кажа. Тъй като е родена в най-бедните слоеве на обществото на Буенос Айрес. Родена е в мигове, в които човек е бил на своя на своето екстативно ниво. На нивото на оцеляването, в
в буквален смисъл на думата, тъй като това са емигрантски общности, които са дошли от целия свят, в буквален смисъл на думата, за да оцелеят. И там някъде в тези общности се ражда това танго и то се ражда от страдания, то не се ражда от радост. Добре, с какви очаквания заминахте за там и с какво се сблъскахте? Какво видяхте? Значи ние, аз и преди това съм бил Буенос Айрес. Това не е единственото ми посещение в Буенос Айрес, така че очакванията за мен лично са били едно преповтаряне на удоволствието. За Габи беше голямо удоволствие и голяма тайна. Бях там. Разкри. А аржентинците какво казаха за вашето танго? Аржентинците бяха възхитени. Трябва да бъдем откровени, без капчица скромност. Имахме наистина едно изумително преживяване на едно от партитата там, където те лично ни поканиха да демонстрираме уменията си. За тях беше страшно любопитно, че хора от другия край на света, някои от тях дори не бяха сигурни къде се намира България. Други от тях знаеха, да, други от тях знаеха къде се намира България, но една немалка част не знаеха къде е България. Трябваше да им обясним, че България е в крайна сметка. Експериментирахте ли с станциите? Например, да смените партньорите, докато бяхте там? Това е задължително условие. Така ли? Да. По време на самите демонстрации, разбира се, не сме експериментирали, но това е задължително условие в танго. Когато присъстваш на подобен род забавление, ти сменяш партньорите общо взето на всеки 3-4 композиции. Какво научи всеки един от вас? Когато сменяш партньорите, се потапяш в нова реалност. Всеки един човек е индивидуален. Всеки един човек носи различен заряд от емоции и чувства. И всъщност това е голямо преживяване. Да се докоснеш чрез танца до другия. Сигурно разказвате за някой партньор, с който, например, сте танцувала, докато сте били там. Не, само с един. Част от танго е да се смеят партньорите, както каза. Но чрез танца можеш да разбереш какъв човек имаш срещу точно себе си. Точно така, да. Кое е най-голямото предизвикателство, танцувайки с хора, които те са израснали с тази култура? Има ли такова? Също? Не, няма кой знае каква разлика между хора, които професионално владеят танца и нас, или хора, които добре владеят танца. Сега, разбира се, те имат една друга чувствителност, аржентинците. Усещане за свобода има, когато танцуваш с тях. Може би големината, огромните пространства на Аржентина, тя е колосална държава. Може би този смес от различни култури, те все пак са една магическа смес от културата на Италия, от културата на Франция, от културата на Испания, от негърската култура, от латиноамериканската култура. И това е един особен колорит има в начина им на възприемането на света. По същия начин, с тази освободеност и колоритите, те танцуват. Той си има страшно много страст. И в тази си страст ние много се допълваме. Може би на тях това им харесва много, че ние сме не по-малко страстни от тях. И може би това по някакъв начин обославя начина, по който развиваме танго в България. Не случайно тук на Балканите започва да се оформя така една доста солидна танго общност. Добре, каните ли чуждестранни партньори тук да идват да танцуват, да правите общи... Да, разбира се, канат се много хора, които идват в България. Сега нашия приоритет не е да каним чуждестранни. А какъв е вашия приоритет? Нашия приоритет е предимно сценично изпълнение, така че ние сме се съсредоточили в подобен род дейност. По-скоро нас ни канят. Да. Така че успяваме да ходим, даже следващата седмица заминаваме за Турция. И по танго дела. Добре, колко са горе-долу обучените вече от вас партньори? Над 1000 човека са минали за тези години. Сериозна общност е това. Така звучи. Значи, за съжаление, от тези 1000 не всичките го практикуват. Това са хора, които са минали през нашите ръце, минали са през залите, минали са през обучение. Докоснали са се до танго. Докоснали са се до танго. Не можем да кажем обаче, че това са хора, които са се задържали в танго. За съжаление, една немалка част губят много рано интереса, може би поради сложността на танца. Тоест не довършват обучението си. Докъде стигат? Къде е предела? И вие знаете, че сега от тук, ако те не се откажат, значи ще продължат. Има ли такава? Няма предел. Няма предел. Всичко е индивидуално.
Или си решил да нагазиш в... Това е все едно да кажеш къде е предела на морето. Няма море. Ти тръгваш и нагазваш и постепенно нахлуваш вътре в тези безкрайни дълбини. Тоест не можеш да си сложиш предела. От тебе зависи колко дълбоко искаш да се гмурнеш в тази синева. Добре, сега ви предлагам направо да се гмурнем в тангото. Да ми станцувате нещо. Чакам този момент от доста време. Sateni color negro la posera, de charolita cosalto los zapatos, dibujando garabatos del ritmo gris y adueña tu estampa de porteña. Tú conoces el secreto de los tangos y es por eso que no bailas como nadie. Y en los brazos que te abrazas, qué mística que pasas, danzando en el salón. Sacerdotisa de tango, sacerdotisa sentida, rito es la danza en tu vida y el tango que tú amas te quema en su llama. Sacerdotisa del tango, en los salones del rango, bailas en brazos de un hombre que luce el renombre de gran bailarín. Mi nombre, que luce el renombre de gran bailarín. Страхотни сте, заповядайте отново при мен. Като ви гледам как изящно танцувахте, се чудех дали е подходящ този пот и дали има някакви изисквания, които са препоръчителни, така да се каже, за да може да се получи наистина изящен танц. За танго винаги е много от голяма важност пода. Трябва да е паркет най-добре. Защото спецификата на танцуване изисква едно приплъзване на краката. И ако има голямо сцепление, няма да се получи танго. Мисля, няма да се получи танц добър. Случай обаче беше прекрасен. Вашия пот обаче изключително добри характеристики има за танцуване. Радвам се. Може да е стар, обаче качествен. За танго идеално. Радвам се. Добре, Ивайло, да ни разкажете малко повече за своята книга, която ни е донесохте днес. Тя беше и също така получи награда ИКАР тази година. Беше номинирана за ИКАР, но това е достатъчно признание и освен това беше хит сред театралните среди. Разкажете ми за нея, как и какво всъщност провокира създаването на този труд, тъй като той е част от доктората, по който вие сте работили. Той всъщност да е доста подробно преработен. Моя докторат, допълнен доста от библиографска и от чисто стилистична гледна точка. Това е един много пространен труд, по който работя повече от 10-12 години, може би, вече.
в крайна сметка накрая се превърна в материален факт. Да. С излизането на тази книга. Всъщност на базата на моя практически опит, който имам от театъра и като практик, и като теоретик, реших да обедина това нещо в едно цяло. И така се роди архитектоника на театралността. Всъщност голямата ми страст към семиотиката ме насочи и към дълбаене по-солидно в областта на театралната семиотика. Една материя, която е много слабо застъпена, за съжаление, в така българската естетика, свързана с театра. И така се появи архитектоника на театралността. Много дълго работи, 6 години работи върху тази книга. Към кого е насочена? Прелистих, прочетох част от нея. История ми се доста достъпна, като четиво, което може да бъде полезно, ако наистина се интересуваш от сценични, театрални, специално театър, сцената на театъра. Има, доста е достъпна, но все пак към кого е насочена? Ами принципно старал съм се да бъда насочен към най-широк кръг от читатели. Разбира се, това не е толкова възможно, поради проста причина, че материята, с която борави книгата, сама по себе си е доста елитарна. Тоест, налага се в много отношения да бъдеш специалист в областта, за да можеш да разбереш голяма част от контекста на книгата. Разбира се, не крие, че тя е насочена към тесни специалисти. Към хора, които пряко се занимават с театър. Хора, които така са обладани от страстта, от чара и от самата естетика на театър. Но за моя най-голяма изненада се оказа, че и доста хора, които не са пряко свързани с театър, имат доста солиден интерес. Беше ми любопитно просто за да разбера по какъв начин е написала. Не съм чела много. Прочетох една част, няколко абзаца от увода и ми направих впечатление, че е доста достъпна. Надявам се истински да е така. Надявам се да е така, тъй като тази книга не засяга единствено и само театъра в частност. Тя засяга всяка форма на шоу. Всяка форма на визуален израз, който е сценичен, може да бъде екранен, няма значение. Може да не се споменава директно в книгата, но в крайна сметка законите на подобен род дейност са абсолютно едни и същи. Ще продължите ли търсенията си и задълбочаването в тази проблематика? О, да. О, да. И даже в момента работя по един много солиден проект, който е свързан и с това, и с танго. Този път следва и едно много солидно обединение на театъра и тангото. Ще очакваме да дойдете при нас, за да ни разкажете, когато стане вече наяве, ясно, че е готов, да дойдете да ни разкажете. О, с най-голямо удоволствие. Разбира се, че ще го направиме, но това все пак е един проект, който тепърва се реализира, тепърва се извършва изследователската работа върху него. Това е един много тежък процес. Много тежък процес, който в повечето случаи отнема години. Надявам се след опита, който имам с тази книга, да съкрата периода. Все пак тук бяха 6 години, искрено се надявам да не работя 6 години. Да бъдат само 2, например. Примерно, да. Добре, какъв е най-скорошният проект, който предстои за двамата? И да ви помоля да ни напишете в книгата какво прави живота ви интересен и полезен. Това е и към двамата. Надявам се, че двамата ще ни напишете. И за двама живота ни е обладан от танго, така че при всички положения аржентинското танго прави живота ни наистина полезен. Габриела? И щастлив. Допълвам това, което казва Иво, с това, че ние сме постоянно на път, постоянно в движение, свързани с танго, с театър, с хора, с работа с хора, така че всичко това около нас ни прави интересен живота. Добре, ще очаквам тогава да ни го напишете. Много хубаво, танго е като бял лист, върху който трябва да знаеш какво да пишеш. Така започва и самото обучение. Най-хубаво е никога да нямаш... На другата страничка, Габриел. Никога да нямаш някакви скрупули или задръжки в това да тръгнеш по пътя на танго. И колкото по-чист си в помислите си, толкова по-лесно го усъвършенстваш. В този смисъл, наистина е като бял лист. Ако знаеш какво да напишеш на него, съдържанието ще бъде много богато. Това е големия чар на танго.
Много ми харесаха снимките, които видях в интернет от вашия клуб и се надявам да има още много почитатели, които идват и да се обучават. Надявам се, че аз някой ден ще дойда. О, с удоволствие ви очакваме. А снимките, между другото, са дело, част от снимките са дело на двама великолепни фотографи. Калина Янчулева и Михаил Димитров са част от хората, които са реализирали това снимково богатство, за което сме им безкрайно благодарни на двамата. А какъв е девизът ви? Аз го знам, тъй като го прочетох, но... Да, да проветрим колисите. Да проветрим колисите. Така има един леко философски уклон. Наистина да не се страхуваме от новото. И винаги да търсиме нови и нови и нови хоризонти, тъй като танго наистина не търпи влизането в някаква рамка, не търпи баналност, не търпи ежедневна рутина, търпи единствено и само развитие. Развитие, безкрайно, импровизация, моменти, в които да можеш да вклиниш цялата си творчески потенциал вътре. Да. За да бъдеш себе си, за да можеш да изявиш индивидуалността си. Виждам, че Габриела е готова вече с написаното. Извинявайте, мисля, че пише роман. Да. Какво ми написахте? Мисля, че пише роман. Прочети какво съм. Танго и театър, животът е като сцена и най-добре ще да бъде изтанцуван подобаващо и да проветрим колисите. Чудесно. Много, много благодаря, че бяхте наши гости. Сега е Ивайло и той да напише едно кратко изречение като допълнение. Върху белия лист на живота се пише най-добре с танц. Много ви благодаря, танцувайте, че бяхте наши гости. Надявам се, че скоро отново ще ви видим тук, в студиото на Часът на зрителите. Представяме ви една изключително интересна книга, кратка история на държавна сигурност в България в период от 1907 до 2013 година, написана от професор Димитър Иванов, който е последният началник на 6-ти отдел на държавна сигурност. Книгата е първият цялостен опит да се осмисли и представи основния приоритет на службите, а именно защита на конституционно установения държавен строй и противодействие срещу нарушаването на законите в период, когато България преминава през различните политически модели, довели днес до демократизация с неясни перспективи за развитието, както на обществото, така и на службите за сигурност. Благодаря ви, че бяхте с нас и ще ви очакваме и другата седмица. А до тогава ни пишете на познатия ви електронен адрес zritelbg@bnt.bg. Но също така ще ни намерите и на страницата на Часът на зрителите във Facebook. До скоро!